Какво става, пичове? Аз съм Боби и това е седмият ни епизод на кариерата с Астън Вила, където ще изиграем 3 мача, може би ще скипнем един и да, ще се видим направо за матчът с Стол. Добре дошли на Британия Стадиум, където Стоук Сити посрещат Астън Вила. Ето ни позицията в класирането на 10-то място, където и трябва да завършим. Ето го техният състав. Сьоренсен е на вратата. Ниеса стартира, Питърс и това е Уолтърс като нападател. Нищо по-специално. За нашият състав Гиван този път стартира като титуляр, Хътън също, Окоре се завръща, Уествуд също, Джей Родригес и Андреас Вайман са записани по двете крила като титуляри и този матч започва. Какъв... Не, сериозно! Какъв гол! Само е записан на Уилън. Верно ли в него се отбива? Не се отби в него, в Хътън. Може би след това отново се докоснала в Лар, за да заблуди нашият вратар тотално и така 1-0. Хътън към Бентеке! Не! Бентеке отново показва, че не е завършен играч. Вижте какъв ужасен пропуск. Каква атака! Каква атака и каква намеса! Нашите играчи отново се хвърлят на шпагати и не могат да запазят топката да не излезне. Вижте тук Фабиан Делф. Край на първото полувреме. Стоук Сити Астън Вила 1-0. Определено ни надиграх през първото полувреме, но голът им беше с огромен късмет. Ето ги останалите резултати. И второто полувреме, виждате, владяхме повече топката, но какво от това, като бъгна. Отличен пас към Делф, който шутира. Майка, как лагва, не е истина. Абе, защо така лагва, бе? Какъв беше то фреймдроп? Няма значение, защото Фабиан Делф изравнява. Извинявам се за този лаг, не знам въобще откъде. Може би от Skype, може би някой ще ми пише сега. Не знам, но супер много лаги от началото на второто полувреме и така. 1-1. Но той си връща топката. Подаване към той! Тук трябваше Тонев да подаде по-класно. Трябваше малко по-остро да подаде към Бентеке. И всичко щеше да е наред. В крайна сметка от Британия Стадиум, Стоук Сити Астън Вила 1-1 след един ужасен матч. След ужасен лак, не знам защо е. И така. Този двубой завършва. Равностоен матч като цяло, надиграхме ги определено през второто полувреме, докато те доминираха през първата част. И
Да. Направо ще видя какво ще правя с другият мач. Виждате ли това? Челси ми пращат да им стана треньор. Не знам. Не знам. Това е речето говори с Астън Вила, не ми се напускат. Челси е голям отбор. Играем с Астън Вила, но Челси са наистина един невероятен отбор. Какво да правя? Отказвам. Това е кариера с Астън Вила. Няма да се променя. Да няма да сте останали изненадани. Така. Нека да видим кой е по-зле. Виждам, че Кристал Палас са доста по-зле от Слонзи. Добре, ще си наглася резервите и ще скипна този двубой. И така, време е да скипнем този двубой срещу Кристал Палас. Виждате, изцяло резервен състав. Имат Йоран Зут като вратар. 2 на 1. Добре. Отново Кларк вкарва, когато играе. Така. Мисля да скипна двубоя ти срещу Слонзи. Да е с титулярите ми. Сега ще видим. Реших така да скипна и този двубой срещу Слонзи, тъй като е само губене на време. Да играем домакинства, които най-вероятно за малко да спечелим. 85-та минута са ни изравнили. Няма проблеми, тъй като всъщност при един успех щяхме да ги минеме. Но както и да е. Сега... Бентек, така нещо ми се дърви, така. Време е за малко трансфери. Така, малко съобщения тук. Склад Монтли Репорт. Нека да го видим. Той играч продължава да е добър. Thanks, бос. Значи Кларк не иска да напуска, добре. Добре, ама ние сме ги шортлистнали тия играчи, като нямаме пари. Така. Подновили съм контракта. Ашли Янг се маха. Добре, нека опитаме Хътън. Просто така. Да видим дали ще приеме. Защото вземе 6к, значи не е толкова добър. Какво правя? Аз не знам. Така... Нека пробваме с Important. Сигурно ще иска Крушал. Фарфан какво прави тук, аз не знам. Жиро също. Агир ги бил доста скъп за нашия отбор. И така, Player of the Month, Гарет Бейл. Суарес и Бейл са така вече на едно ниво, даже Бейл е изпреварил Бентека. И направо ще пусна клипа. Абе ще се видим за матч. Така. Ето. Добре, коментаторът каза нещо, което до сега не съм чувал, да празнуваме нова година. Въобще не видях на кое място сме, така. Техният състав
Мавриас ми прави така впечатление, Челювка също стартира. Бартсли като ляв защитник. И това е Джекерини на звездата. Флечер на върхът на атаката. За нас Кларк стартира, Бенет също, Гарнар, Ензопия и Гузан се връща. Атаката ни титулярна доколкото можем. Виждате, Тонев е титуляр. И така. Нил Волкрофт дано се справи без проблеми в този матч. Какво е това? Аз бих му дал червен картон. Какво ме питаш мен? Целият стадион избухва. Просто беше за червен картон. Бентек е тук. Можеше да подаде изнерви се след това. Невероятен пас. Невероятен пас към Андреас Вайман, който отново впуска. Андреас Вайман просто не може да намери своята форма. Това трябваше да влезне. Просто трябваше да бъде оцелена вратата или пък Бентеке трябваше да продължи движението си. Нещо, което той не обича много да прави. Камо ли пък когато вали сняг. Каква грешка на Гузани. Той прави спасяване. Мавриас можеше да вкара, просто Гузан няма сили в своите ръце и той да хвърли един път силно. Няма ГК лонг трол, това е много ефективно. Когато има шанс някой отбор за контратака. Край на първото полувреме. Съндърланд Астън Вила 0-0. То какво да се играе, вижте единственото положение в края. Какво да се играе то? Всичко в сняг. Не, заради Уолтън. Само единствено заради Уолтън. Ни вкараха гол в 82-та минута. Нямам думи. Уолтън изхвърчаш от титулярния състав. Има хора, които не си знаят позицията. Уолтън, ти си десен защитник. Само единствено десен защитник. Не искам от теб да ходиш, да се правиш на нападател. Да се правиш на важен. Ти си десен защитник. На терена си, за да не пречиш. Нямам думи. Губиме този матч. Много. Това е края на епизода. Съндърланд Астън Вила 1-0. Просто ужасен матч. Не искам и да гледам кой как се е представил. Просто ужасен матч. Пращаме под найем Jet Steer в Castleville United. Това не ми трябва. Иска да разбере каква ще му е ролята. Дам ти спорадик. Джак Хънт. Иска да е крушал. Окей. Той играч е просто... Той е също и той е също. И той е също. Делфонесо, той е нападател. Тук беше нещо с К. Ето го. Плеймейкър. Той е добър. Пак от Ирландия.
Добре, добре, отлично. И Делфонесо, само да го видим кой оверал е станал. 70, супер. 90 пейс, всичко друго под 80. Добре, ще ни е нужен. Определено, защото сега се насъбират доста двубой, виждате. Тук започват през 3 дена матч. И така. Но ще направим още един матч. Ще се видим за двубой срещу Арсенал. Добре дошли на Вила Парк, където слънцето не грее. Най-вероятно и е студено. Астън Вила посреща Арсенал, които летят високо в класирането, в топ 4 са, това съм сигурен. Ето го нашия състав, както казах, Хътън ще бъде титулярен и десен защитник. Окоре се завръща, Банан му давам шанс, Айрланд стартира, Олбрайтън и Делфонесо влизат на местата на просто чайващите Бентеке и Вайман. Ето го техният състав. Монреал така, малко по-резервен играч и лордът им е на резервната скамейка, ако влезне просто умираме. Като цяло им е титулярен състав. Този матч започва. Отново! Ужасен епизод. Ужасен епизод. Ще я хване без никакви проблеми. Няма нужда да я изчисти в корнер, той ще я хване, защото просто Щензни е най-добрият вратар на света. Астън Вила Арсенал 0-1 на полувремето. Не. Удар на Банан, гол! Не мога повярвам! Току-що вкарах стола на FIFA 14! Просто това е за сега за нас голът на сезона. Няма да изпусна тази точка. Дай край. Спри мача, добре. Ох, какъв гол на Бари Банан. Това ще е повратната точка, може би в неговата кариера. Може би наистина тук той така ме впечатли. Ще си го запиша този гол. Няма как да не си го запиша, надиграха ни, да. Но пък взехме точката. Бари Банан така е играч на матча. И сега ще си запиша голът. И да. Добре, Уолтън поиска нов контракт, аз поисках, който е с 15к повече. Аз поисках 5 милиона от ръководството. Те ми дават 2,2. Сега ще скипнем този двубой, още малко от трансферния прозорец ще има. Никакъв шанс. Оферта и за Бари Банан. Добре, още една такава за Бентеке. Видях, че Бари Банан не искам. След този гол ще искам за него 3 милиона и половина от Уест Хем. То пък не ни достигат и парите.
Добре. Хънт приема оферта за Бентеке, хайде стига толкова. Уест Хем, извинявайте, но Вайман ми е един от любимците. Вярно не е в добра форма, но така. Ще изчакаме решението на Абате. Да видим. Agitations to be over. Няма да ни купят Бари Банан. И Абате не приема. И аз приемам на Джак Хънт, който ще дойде в нашия отбор без пари. И така, сега ще си наглася резервите и ще скипна този двубой. Добре, нагласих си резервите. Хайде да бием Ipswich с едно така скромничко 5-0. И така, 2. И 2 става. И Бари Банан е контузен. Добре, Прайсон тук 3 дена. Така. И добре, това беше от този епизод. Харесайте, коментирайте, абонирайте се и до следващия път, където също ще изиграем 3 мача или може би 2, не знам. Agitations to be over, няма да продадем Бари Банан, явно. И това беше от този епизод. Чао, чао!